Благодаря на госпожа Магенес. Господин Калфин има думата. Председателю, аз също искам да благодаря, че комисията представя този документ. Мисля, че той ще даде повод на много обсъждания в бъдеще. По него има доста теми, по които съм сигурен, че ще има оживен дебат в парламента. Искам да засегна три от тях по едно изречение. Първо стои въпроса дали всички политики на Европейския съюз могат да влязат под общата шапка на Европа 2020. Знаем, че от нея излизат много важни за Европейския съюз политики. Аз не мисля, че най-доброто място на селскостопанската политика, примерно, е в частта за sustainable growth или на кохезионната политика в частта за inclusive growth. Мисля, че те са доста по-широки и малко трудно ще влязат в целите, които си поставят Европа 2020. На второ място бих искал да се спра на принципите. Един от тях се споделя принципа за солидарност, който безспорно е много важен. Само, че ние трябва да гледаме на средствата, включително кохезионния фонд, не само като солидарност, но и като повече конвергенция. И знаем, че това има много важен икономически ефект, който не е само морален, а е действително свързан с икономическите резултати. Последно, темата свързана с собствените ресурси. Тук се обсъжда включително издаване на заеми от Европейския съюз, гарантиране с европейския бюджет на заеми, финансиране на големи проекти. Мисля, че трудно можем да говорим за заемане на средства, без да сме наясно с собствените ресурси, включително с теми като с взаимодействието с финансовите институции, като Европейската инвестиционна банка или с използването на неизползваните средства отново в европейския бюджет, вместо да се връщат на страните членки. Благодаря. Monsieur Abad et chère Isabelle aussi. Ce n'est pas en montrant, il faut montrer. Благодаря, господин Абад, има думата. Montez la carte bleue. Vous êtes en train de. Мисля, че ако покажете, ако вдигнете